Добър ден, много ви благодаря и аз така съм много доволен, че успяхте да промените реда, тъй като мисля, че ще говоря за неща, които са свързани не само с казаното от професор Янакиев, от господин Лъчезар Тошев, но и неща, които по някакъв начин са свързани с казаното от господин Славов. Темата, която избрах да говоря, от промяна към обновление, свързано с осмисленето на комунистическото минало, отначало тръгнах да разсъждавам повече в посока на църковните общности, но в крайна сметка, с оглед и темата на конференцията, реших малко да разширя този поглед, а именно как аз разбирам от промяна към обновление осмисленето на комунизма. Възможно е да ви развия една малко провокативна гледна точка, провокативна теза. Провокативно до толкова, доколкото аз съм привърженик на един малко по-оптимистичен поглед по отношение на осмисленето на комунизма в България. При всички проблеми, които имаме, разбира се, през изминалите 20 години, но моето мнение е, че така се забелязва началото на едно обръщане на вълната, ако мога така да го кажа, и разбира се, ще се опитам да го аргументирам. Рамката, в която ми се движи мисълта, е предизвикана от няколко актуални събития, но и от един проект, който върша в момента, който работи в момента. Става дума за един проект на Комисията по досиетата, който е посветен на създаването и развитието на неформалните организации, възникването на гражданското общество, както аз предпочитам да го наричам, и тяхното развитие точно в този критичен период от 88 до 90-та, дори края на 90-та година, където държавна сигурност безспорно играе доста важна роля. Значи това е едната рамка, ако мога така да се изразя, долната граница. Горната граница, нещо, което ме провокира изключително много, беше конференцията посветена на Людмила Живкова в Софийския университет. И разбира се, кончината на Патриарх Максим, която според мен е по един или друг начин осмисленето на този житейски, на тази личност, да го кажа така, е свързано с цялостното наше отношение към комунизма. И това, което всъщност ме провокира най-много, бяха едни думи на професор Янакиев преди, може би, около седмица, когато аз просто ги чух и след това започнах да разсъждавам на тях. Той каза веднъж, сигурно не цитирам коректно и 100%, моля за извинение, ако не е така, но по смисъл отнеха ни миналото, отнеха ни бъдещето, сега искат да ни вземат и църквата. Няма да стане. Защо? Откъде идва това усещане, че ни отнеха миналото, отнеха ни бъдещето? И защо? Откъде идва това чувство? Да започвам с долната граница, именно възникването на това гражданско общество, тези неформални организации. Когато човек чете тези документи на държавната сигурност, аз трябва да кажа, че, как да кажа, от една страна съм изключително емоционално въвлечен в тези процеси, доколкото тогава бях 20 годишен. От друга страна съм в известен смисъл страничен наблюдател, доколкото от 88 до 90-та бях в Българската народна армия, нали, войник, т.е. не съм бил в София точно в този момент. Тоест много неща знам. Разбира се, в многото изследвания, които съм правил, съм се докосвал до тези проблеми, но сега, когато чета за справките на държавна сигурност за тези организации, нещата изведнъж започват да ми се подреждат по малко по-различен начин. И какво се вижда от тези справки? Вижда се една гражданска мобилизация, вижда се една гражданска енергия, вижда се едно масово желание Тодор Живков да бъде съборен. Може би не режима да бъде съборен, но при всички случаи Тодор Живков да бъде съборен. Постепенно, разбира се, исканията на тези организации се радикализират с времето и с тяхното развитие. Но това, което поне според мен прави впечатление за един, да го кажа как, консенсус в цялото общество, че тази работа трябва да свърши, че нещо трябва да се промени. Вероятно всеки го разбира по различен начин, но има консенсус, че нещо трябва да се случи. И се появяват няколко организации. Това, което е най-интересното според мен, е, че това са различни организации с различен социален профил. Поне аз така го виждам. Беше споменато от господин Тошев една изключително важна организация, доста често забравяме, независимо от дружество за правата на човека. Първата, според справките на самата държавна сигурност. Това е организация на, както те го класифицират, бившите хора. Хора, които са цял живот са били репресирани,
цял живот са били по затворите, хора, които са били преди 1944-та членове, активни членове на други политически партии, хора, които по никакъв начин не са интегрирани в този комунистически режим. Маргинали, може би, бихме могли да ги нарекат те. Но така е, че тази организация мобилизира хора, които са същински опозиционери, да го кажа по този начин. Има мобилизация на интелектуалците, клуба за подкрепа на гласността и преустройството, създаден в Софийския университет, ще се върна на темата по повод честването на Людмила Живкова. Значи има мобилизация на интелектуалците, която върви по най-различни начини, разбира се, но се канализира в крайна сметка в тази организация, клуба. Имаме, разбира се, екогласност или Обществения комитет за екологична защита на град Русе, който след това прераства в екогласност. Разнородна организация, бихме могли да го кажем по този начин, но така и иначе свързваща хора с най-различен социален профил. И имаме, естествено, Конфедерация на труда подкрепа. Всеки може да има мнение за развитието на тази организация след 10 ноември, но така и иначе организация, която се опитва да работи сред работниците. Тоест, имаме мобилизация на интелектуалците, имаме мобилизация на работниците, имаме мобилизация на бившите хора, на същинските опозиционери, на репресираните. Имаме една разнородна общност от еколози, които се опитват да масовизират това движение под някаква кауза, която е обществено и широко обществено приемлива. Какво липсва обаче? Защо цялата тази мобилизация никой от нас не я възприема и в момента, според мен, като общонародна мобилизация? Липсва връзката между тези социални структури, да го кажем по този начин. И защо липсва тази структура? Разбира се, проблема се дължи очевидно на тоталитарната държава, начинът, по който функционира тоталитарната държава. Никой никога не е чувал за огромна част от тези хора, които са били активисти в тези организации. И аз съм много щастлив в момента, защото при нас е господин Фостолов, защото, например, аз трябва да се призная, че като човек, който се занимава с тази материя, аз чух неговото име сравнително наскоро, наскоро, преди няколко години, но сега, когато чета тези справки, се оказва, че господин Фостолов е един от важните хора в този процес. Но да, в смисъл от гледна точка на емиграцията, забравих да добавя, че има и емигранти в цялата тази работа, които са също важен фактор. Просто го давам като пример за това, че тоталитарната държава не дава възможност на всички тези хора да станат публични, да станат видими. Всичко се движи в основа на някакви слухове. И няма точно тази връзка между отделните сегменти в обществото, които да направят това движение същински масово. Разбира се, тук трябва да кажем, че и това е една според мен от основните разлики между началото на прехода в България и началото на прехода в държави като Германия или Полша, че единствената институция, която може да осигури тази връзка, която притежава инфраструктурата да направи това движение масово, която е потенциално опозиционна и има тази инфраструктура, е църквата. По една или друга причина Българската православна църква тогава не успява да направи това, като разбира се изключим опитите на Христофор Съдър да създаде структура, която по някакъв начин да масовизира това движение именно по църковна линия. Но същевременно трябва да кажем, че в тези справки излизат имената на страшно много свещеници извън известните, нали, отец Благой Позлиев, отец Димитър Амбарев, които също са активни в тези структури по най-различен начин. Първата ми теза и важната теза според мен е, че имаме една масово желание този режим или поне Тодор Живков да си замине, но нямаме масовизация, нямаме усещане, че това желание е споделено от много повече хора извън конкретните кръгове, които си общуват и които говорят по този въпрос. И точно в следващия момент става момента, в който ни откраднаха миналото, ако мога така да се изразя. Откраднаха ни миналото, защото значи като ги четат тия документи си мислят, ако още един месец беше останал Тодор Живков на власт, след събитията на Кристал, да речеме, ако още един месец беше останал Тодор Живков на власт, цялото това движение щеше да се масовизира, щеше да има някаква връзка и тогава нямаше да могат да ни откраднат миналото.
Грубо казано, ръководството на Комунистическата партия тогава взе завоя в последния възможен момент. Това е моето лично убеждение. И след това успя да се представи сама себе си като сила на реформата, като реформаторска сила, като в едни, разбира се, големи социални кръгове. Като един от агентите на промяната, да го кажа по този начин. Мога да го кажа и по другия начин, че взима последния влак, разбира се, за качва се на последния влак, с който може да овладее тези процеси. И след това успява да представи цялото това обществено движение като елитарно движение. Нали, спомняте си, може би си спомняте, може би не, че тогава тия хора бяха наричани екстремисти. Нали, всички хора от ранното СДС, грубо казано, бяха обвинявани в екстремизъм. Значи те са някакви... бяха натикани във ъгъла, ако мога така да се изразя. Един от изразите на това отстраняване малко беше внушението, че цялото това дисидентско движение, образно казано, е било едно елитарно движение. Тоест, всички хора са били доволни от комунизма, обаче имало една малка група от хора, които освен всичко друго е екстремисти, които са били недоволни, които са се борили срещу него. Обратната страна на същата монета е, че това е някакъв елит, който трябва да ръководи останалите хора от това общество, как трябва да осмислят миналото, нещо, с което аз не съм съвсем съгласен. Мисълта ми, че в момента има едно голямо, т.е. в началото има едно голямо движение, в следващия момент идва момента, в който ни открадват миналото, т.е. точно когато са най-големите митинги, най-голямата мобилизация, точно тогава се налага усещането, че въпреки цялата тази мобилизация, това все пак е израз на някакво малцинство, на някаква по-малка част от обществото. Изборите 90-та година в това отношение бяха изключително ключови, за които не мога да кажа нищо, четейки документите на Държавна сигурност, но някакси ми се засили, никога не съм бил привърженик на конспиративни теории, някакси ми се засили усещането, че там нещата не са съвсем чисти, да го кажа по този начин, въпреки че не мога да го кажа. Какво стана после? После последва един много дълъг период на безвремие. Да кажем от някъде средата на 90-те до към 2007-2008, грубо казано, в момента на създаването на комисията по досиетата. Едно безвремие, в което, грубо казано, това беше момента, в който ни откраднаха бъдещето. Или поне се опитаха да ни откраднат бъдещето. И как стана това, поне според мен, от моята гледна точка? Като беше наложена тезата да не говорим за миналото. Сега в момента трябва да гледаме напред. Обичам да цитирам примера с всички футболни треньори, които като загубят матча, казват ми, живота продължава, гледаме напред. Никой не иска да си спомня за загубения матч, дайте сега ще гледаме напред. Тогава бяха забравени цялата тази гражданска мобилизация, всичките тези граждански структури. Ако искате, това, което беше споменато, липсата на памет за жертвите, липсата на справедливост за жертвите, липсата на справедливост, разбира се, в цялото общество. Това беше момента, в който Държавна сигурност, ако мога така да се изразя, метафорично, разбира се, управляваше държавата. Държавна сигурност управляваше държавата, бих казал, към 96-97 година. Но така или иначе бяха променени ценностите. Това искам да кажа. Ще се върна малко по-късно на темата за държавна сигурност, защо е важна темата за държавна сигурност и тогава може би ще стане по-ясно какво искам да кажа сега. Откраднаха ни бъдещето, защото това бяха хората, които натрупаха парите, или поне такова е съобщото усещане. Това беше момента, в който беше отнето чувството за справедливост. Под справедливост разбирам, беше премахнато усещането, че меритокрацията е възможна в българското общество. И това според мен е един от централните моменти, когато става дума за държавна сигурност. Дори не толкова агентурните донесения са нещо изключително важно и неприятно.
Но проблема на Държавна сигурност, и за това беше важно отварянето на досиетата на Държавна сигурност, е, че Държавна сигурност по идея, по презумпция, премахва идеята за меритокрацията. Имам предвид, аз често обичам да сравнявам Държавна сигурност, да я наричам социален асансьор. Значи тя освен всичко друго, освен че проваля живота на конкретни хора, освен че репресира конкретни хора, тя, освен всичко друго, е един социален асансьор, който обаче не всеки знае къде се намира. Тоест, трябва да сключиш сделка, за да ти кажат къде е копчето на този асансьор. Особено съм пристрастен към тази тема, защото съм работил 10 години във Външно министерство и някакси аз не разбрах къде е този асансьор, не разбрах къде е това копче. Вярно, много по-късно, в съвсем други условия, но се усещаше как не са важни толкова способностите, образованието, ако искате трудолюбието, колкото нещо друго, което аз не знаех какво е. Малко по-късно вече ми стана ясно какво е било. Просто обяснявам защо съм пристрастен към тази тема и защо го давам този пример. Значи, осмисленето на миналото през отварянето на досиетата на Държавна сигурност включително е важно именно от гледна точка на това обществото да стане меритократично. Да е ясно, че с образование, трудолюбие, постоянство и с някакви нормални човешки качества, коректност най-малкото и такива неща, можеш да прогресираш. А не изведнъж някой да те предреди на опашката, без ти да разбереш как това се е случило и защо се е случило. И от тази гледна точка, връщам се към основната ми теза, че в момента все пак виждам някакво обръщане на вълната, някакво оптимистично развитие, тъй като според мен през последните няколко години се случиха няколко неща, които са важни, които често остават малко незабелязани, но които поне според мен заслужават нашето внимание. На първо място, разбира се, създаването на комисията по досиетата, която много често нейните решения остават незабелязани в обществото, но така или иначе те натрупват едно знание, което в един момент става, акумулират знание, което в един момент започва да оказва влияние. Пример, много добър пример, бяха отварянето на досиетата на Външно министерство, на посланиците в чужбина и последвалите, разбира се, политически реакции. Един път, че се оказаха страшно много, но втори път, че за пръв път беше наведена някаква лустрационна воля, изказана лустрационна воля, т.е. повече сътрудници на държавна сигурност няма да заминават като посланици. И аз лично не вярвам, че това ще се промени някога. Независимо кой ще е президент, независимо кой ще е премиер, независимо кой ще е външен министър, аз не вярвам, че някой ще посмее отново да назначава сътрудници на държавна сигурност за посланици и особено това да бъде масова практика и да бъде предимство, какъвто беше случено преди няколко години. Същото до голяма степен се отнася и за отварянето на досиетата на Българската православна църква. Много хора, особено засегнатите, се опитаха да неглижират проблема. И може би на много от нас не се струва, че те успешно са го направили. Но този проблем продължава да виси. Значи, всеки път, когато включите телевизора и стане дума за църквата по някакъв начин, това е въпрос, който се задава. И този проблем продължава да виси и той по някакъв начин трябва да бъде отговорен. И ще бъде отговорен, аз съм убеден за това. И на трето място, това, което според мен също е много важно, е една лека еволюция в Конституционния съд, която обаче според мен е знаменателна. А именно, когато с Христо Христов много сме си говорили по този въпрос, когато атакуваха в Конституционния съд решенията на комисията по досиетата да оповестява хората с картончета. И аз лично бях убеден, че тогава закона ще падне. Което означава, че мисля, че и Христо беше убеден, че закона ще падне. По-добре да гледаш песимистично това. И бях изключително учуден, когато Конституционният съд все пак реши да запази правото на комисията по досиетата да обявява хората с картончета. Още по-учуден бях, когато след това прочетох решението на Конституционния съд, където той се позовава на, не го цитирам, разбира се, 100%, но на общественото недоволство или общественото възмущение от държавна сигурност и сътрудниците на държавна сигурност.
Още повече, примерно след, може би година по-късно, съвсем наскоро, Конституционният съд за пореден път се бори по поредния илюстрационен опит. Ако не се лъжа, беше в закона за банките ли беше, не помня вече, но един закон, който съвсем наскоро, или закона за БТА. За директорите на БТА. За директорите на БТА, да. И този илюстрационен опит отново беше съборен на Конституционния съд, но там отново съществуваше същата формулировка. Там се казваше, въпреки общественото недоволство от държавна сигурност и нейните сътрудници, това представлява какво са нарушения и затова не поддържаме този опит за лустрация. Тоест това е една формулировка, която вече трайно присъства в решението на Конституционния съд, нещо, което поне до преди 10-15 години, т.е. не до преди, а преди 10 или 15 години беше абсолютно невъзможно. Това, което искам да кажа е, че всичко това го привеждам като пример за тезата ми, че вълната малко по малко се обръща. Това е което искам да кажа. И точно от тази гледна точка аз бях изключително възмутен от опита за един колега от историческия факултет, за негова чест, един от малкото от историческия факултет, каза от този опит за ексхумация на Людмила Живкова. Бях възмутен по множество причини. На първо място бях възмутен, защото този опит беше направен в Софийския университет, именно мястото, където всичките тези структури на гражданското общество по един или друг начин са свързани с Софийския университет. Бях изключително възмутен, че участник в тази конференция беше човек, който е наследник на катедрата на Николай Генчев. За нас в исторически факултет това не е много важно. Бях възмутен също и защото тази конференция се опитва да възриви един от консенсусите на българския преход. А именно консенсуса, че хора като нас, тези, които сме, как да кажа, с антикомунистически убеждения, никога не сме поставили под съмнение правото на децата, т.е. никога не сме казали, че децата носят отговорност за грешките на родителите си. А в момента това, което беше опитано да се направи, грубо казано, е детето да реанимира родителя си, с което се взривява точно този консенсус да не държим отговорност, да имат право децата на всички тези хора да се развиват. Може да са били с стартовата им позиция да е била много преди моята или нашата или на всеки друг, но те имат право да се развиват, ако искате да успяват, но не е да се опитват да реабилитират нещо, което допреди нещо, което е невъзможно да бъде реабилитирано, да го кажем по този начин. Но, според мен това са по-скоро едни, ако мога така да се изразя, ариагатни битки. Защо? Бях изключително впечатлен от лятото гледах по телевизията Димитър Иванов, последния началник на 6-то управление. Вие го казахте, Митю Гестапо, който застана по телевизията, обясняваше някакви неща, разбира се, няма никакви значение. В един прекрасен момент каза следната крилата фраза. Аз вече в продължение на 20 години съм лустрирал. И аз в първия момент трябва да кажа, че се взривих. Човека, вероятно милионер, има някакви други успехи, но той казва, аз съм лустриран. И в първия момент се взривих наистина. В следващия момент се замислих и си казах, да, вярно, той е лустриран. Защо е лустриран? Защото този човек той иска да има престиж. Той иска да бъде възприет като някакъв обществен фактор, ръководител. Той знае чудесно как ще остане в историята. Ще остане с този пряк, който беше споменат. Той може да стане професор, може да стане архонт, може да стане всичко. Но той няма да притежава този престиж, за който той мечтае. Той не може да. И от тази гледна точка някак си смятам, че нашето общество е било достатъчно зряло, за да го лустрира, както той се изразява. Когато казвам, че конференции като тази за Людмила Живкова или това изказване, това са неща, които ми струват изключително арогантни. Те са арогантни, няма никакъв.
тези хора архонти в обществения смисъл на думата, в метафоричния смисъл на думата, няма да станат. Само още няколко думи, свързани с заглавието, именно защо от промяна към обновление. Защото това, което искам да кажа е, че осмисленето на комунизма поставя много въпроси, но изникват най-неочаквани отговори. И това, което е още по-важно, е, че когато осмисляме комунизма, поне според мен, поне за мен е много важно да не губим перспективата. Да не си го представим това като някакво елитарно упражнение, при което някакви хора осмислят миналото, след това отиват, грубо казано, в Министерски съвет или в Министерство на образованието и налагат новосъздадения канон в училищата. Това според мен е невъзможно и няма как да се случи. Но когато архивите са отворени, особено ако се създаде някой ден Институт за националната памет, господин Тошев, един от малко, който се опитва да направи нещо по въпроса, ако се даде възможност за по-широки изследвания и дебати, тогава тези неща ще си дойдат сами на мястото. Но много е важно да не си го представят, значи никога няма да намерим еднозначен отговор на конкретна личност или на конкретен процес. Винаги ще има дебат, винаги ще спорим. И това според мен е нормално, и това според мен е полезно. И когато казвам, че не искаме, т.е. аз не си го представям като елитарен процес, имам предвид, че това знание, което изследователи или журналисти се опитват да извадат наяве, това знание постепенно прониква в масовата култура, ако мога така да се изразя, за да може след това да направи говоренето по темата много по-лесно. И това за мен е факт, който се случва. Много обичам да давам пример с филма "Света е голям, спасение дебна от всякъде", просто защото то отговаря темата по един човешки начин, по начин, който докосва според мен много повече хора, отколкото едно сухо историческо изследване, което аз мога да напиша, може да докосне. Тоест, изследователите вадат нещата от архива, намират фактите, след това творците ги преработват по един начин, който да бъде много по-интересен и много по-достъпен, което създава по-лесен начин на говорене по тази тема, за да стигнем в крайна сметка до училищата. Проблема с училищата и проблема с изучаването на комунизма в училищата не е толкова, че няма учебници или че не се говори за учебници. Не се говори в учебниците достатъчно добре по този въпрос, въпреки че това също е проблем, наистина да отричам. Проблемът е, че учителите не знаят как да го говорят. Значи учителите по история са свикнали да преподават един исторически канон. Турците са лоши, българите са жертви. И това е канон, който се преподава лесно. Обаче за комунизма няма канон. И как го преподаваш това нещо в училище, след като няма канон? Но този канон все пак се избистря в някакъв дебат. И според мен е хубаво за това да се дебатира. И само на последно място, това, което просто насочвам към темата за патриарх Максим, чудесно знам, че, т.е. не знам, но допускам, че дори тук в тази зала има хора, които не са съгласни с една относително положителна оценка на патриарх Максим като патриарх на българската църква, особено през комунистическия период. Друго казано, това отвежда към два централни въпроса, които за мен са много важни. Възможно ли е човек да е живял почтено през комунизма? Отговора за мен е категорично да. И категорично огромна част от българите са живели почтено. Което моментално препраща към въпроса, т.е. към извода, че большинството от българите са били жертви на тази тоталитарна система, която е била наложена до голяма степен отвън, но която и се е еволюирала. Но тук възниква, разбира се, по-сложния въпрос. Възможно ли е да си бил почтен патриарх през комунизма? Това е въпрос, който със сигурност може много да дебатираме. Единственият ми призив, когато дебатираме по този въпрос, е да дебатираме въз основа на някакви обективни факти. С други думи, когато аз поделям моята оценка, тя е обоснована и аргументирана въз основа на някакви документи, които съм видял. Което ме насочва към последната мисъл.
да не ни откраднат църквата, в смисъл, че като сме част от една по-голяма общност, като дебатираме в тази по-голяма общност, бихме могли да постигнем много по-голям успех, отколкото ако се изолираме от дебатите в обществото. Благодаря ви, извинявайте, ако бях малко разхвърлян.